aqui de la canuberiza, aqui de la que sadala, a la que pra beber tudo, que de la que saxofone, ai de tane tane, aqui de la que sadala. Hadi otvaraj, harcam sana. Ești, compre. Da sabır. Къде се събуваш, бе? Аре, влизай, мангал. Седи тук. Какво ще пиеш? Шепс. Какъв шеф с този път, бе? Кърмазе или жълто? Няма смисъл. Айде, едно винци ще. Здраве. Ти такова ял ли си? Не съм, баща ми направише, ама не съм ял. То гладния мангал откъде го взе? А тавтигат. Да знаеш аз къде бях. Къде беше, бе? Ей, тук те. Виж, тук те. Ай, какво такова? Мали! Поглеждам надясно, еба си мамата. Погледам наляво, еба мамата. Гледам надолу и пак еба си майката. То ти желязо, бе. Ако изкарам флекса... Calice, la pata que chuti, aqui de la que sadala, birirobi se bruneto, esse mais aritame. Ти що постой зет ме? Тук. Ай, стая мангал, искам да си лягам. Направим любов, ма. Абе не спи, бе. Абе той изпи, бе. Абе аз тук те казвам, бе. Ай, спи. Ей, сега че изпи. Ей, сега ще изпи. Не спи. Изпи. Не спи, бе. Все Ако пак. казвам не спи. Изпи. Не спи, бе, ще видиш. Изпи. Не спи, бе. Ви! Ако се бити и бити са, бе! Какво в газа ми да не е маргаритка, бе! Давай бак майката, давай бак! Хайде се. Не спи, бе. Не спи, да казвам.